sea salt. 4 friends share 2 rooms and an attic. There's little room but plenty of adventure. The attic acts as a magnet to all kinds of characters, strange and obsessive relatives, obtruding noisy friends, confused and accidental personnel, and acquaintances always looking to benefit. By passing through a tornado of comic situations, everyone finds what they are looking for, and everybody loves one another. След което в горещата вода слагаме 4 добре препълнени лъжици морска сол. Така ще. And that is not at all surprising, as sea salt is one of the most beloved Bulgarian series. Айде! Ми сега? И тя е изгърмила, бе. Ана бас, че до една седмица изгърмяла. Хващаме се. Свети слънце в очите ти, щом погледнеш към мен. Леко кръста. Щом си тук до мен, трябва ли да чакам вечерта, за да съм отново с теб? Първо косата си измих, след това тялото. Че живееш моето сърце. След това се подсуших. Интимния ви свят не ме интересува, Соня. Свети слънце в очите ти, щом погледнеш към мен. Има вятър в косите ти, щом си тук до мен. Искам да останеш с мен Дайде. сега. Ай, не мога пак, само 5 си. Ти да не се заспарим. Не сме! Момент! Чухме, че свети. Ти да не си обратен случайно? Не! Не му обръща внимание, той е малко студент. Да, добре, ще го накече спокойно. Ще кеча сега. Пуйка с пуйките! Ей, какво нещо е живота? Съседа е повече от роднина понякога. Понякога да, понякога не. Беги. Върни се. Бегай да бегаш, по-бързо да бегаш. Аде.